Небесни Отче, днес идвам пред трона на Твоята благодат, не заради собствените си дела, а чрез ценната кръв на Исус Христос, Твоя любим Син. Господи Исусе, вярвам, че кръвта Ти, проляна на кръста, изтри моите грехове, разкъса моите вериги и пое моята бедност и страдание. Ти стана беден, за да мога аз да стана богат чрез Твоята благодат. Ти понесе моя срам, за да мога да ходя в Твоята слава, в могъщото име на Исус и чрез силата на Неговата кръв, отказвам всякакъв дух на духовна и материална бедност в живота си, разрушавам всички вериги на недостиг. Потисничество и страдание, които тежат над мен и семейството ми, провъзгласявам Божието осигуряване, изобилие и свобода във всяка област на живота си. Господи, напълни сърцето ми с вяра и постоянство. Научи ме да ходя в послушание, да сея вярно в Твоето царство и да работя с мъдрост и усърдие. Отвори вратите на благословения и възможности, за да не бъда само осигурен, но и да бъда канал за благословение за другите. Провъзгласявам, че съм изкупен, измит и осветен чрез кръвта на агнето. Бедността и нещастието вече нямат власт над мен. Защото съм ново създание в Христос. Благодаря Ти, Отче, че в Теб имам не само вечен живот, но и осигуряване за настоящия си живот. Приемам Твоя мир, Твоето изобилие и Твоята сила, в могъщото име на Исус Христос се моля и вярвам. Амин.